Здравейте, пичи, добре дошли с поредният епизод. Вече няма да казвам името на, т.е. номера на епизода, защото така или иначе един път ги объркахме. Добре дошли с този епизод на Let's Play Mountain Blade. Смените от Трит, разбира се, Леди Елдред, да следваме нейните приключения. Миналият епизод успяхме да защитим за пореден път Теварин от набезите на свадите. И аз много бих искал да се бия с тях, обаче виждате, войската им е жестока. А моята не е. Тук имат 250... 500, някъде около 700 души. Така че няма какво друго да правя, освен да изчакам известно време. Може би ще се разотидат, може би ще ги догоня. Не знам, но ако нападнат отново, знам, че ще ги разбия. И ако успея да ги разбия още веднъж, ще ги гоня много. Защото свадите нямат нищо в момента. Имат няколко замъка. Свадите са извън играта. Тъй, че просто трябва да ги отстраним. А за нас е много важно да ги отстраним, защото това би означавало, че ще имаме тази толкова ценна вече... Дори не знам как да се изразя. Всъщност ще имаме един враг по-малко. Това е много важно за нас в момента. Имат много силни армии, иначе бих се бил с тях. Партията ни няма какво да яде. Да, няма храна, така е. Дали мога да се бия с тях? Имам 140 души. Мога да се опитам да стигна до Правен. Но тъй като войската ми не е конна, ще ме догонят. Може би ще ги оставя в гарнизона. Не мога ли да вляза? Не, искам Теварин. Теварин. О, Год. Добре, това е проблем. Може ли да влезем в замъка? Ами, не. Добре, това е интересно. Добре, няма да ме гонят. Може ли да успея да стигна до Правен? Ха-ха! Падат ви цифрите, не ми харесва това. Така, да влезем първо в маркетплейса, за да купим храна. О, ние имаме и много неща за продаване, още от миналия епизод. Съвсем забравих. Ще ги продадем сега. Евентуално ще ги разменим бартер за храна. Опа, тук няма храна. Нямаме никаква храна в Правен. Това е, защото е перманентно под обсада. Heavy Charger. О да, бих купил Heavy Charger. Колко струва? Взимам го. Armor Merchant. Нищо интересно. Coat of Plates. Все още не съм решил какви брони да купя на моите хора. Естествено всички такива брони, които им бях купил, бяха изгубени. Тъй, че... Не съм сигурен. В таверната най-вероятно няма да има нови наемници, а не има Watchmen-и. Те не ми вършат работа, за съжаление. Как е гарнизона тук? О, гарнизона тук е добър. 100-200 и няколко човека екстра. Сега трябва да напуснем обаче и да идем някъде за храна. Уксхал е най-близо. Тъй, че ще трябва да отида до там. Да напазарувам със сигурност. Не, знаете ли какво мога да направя? Мога да отида в селото. И да купя храна от тях. Да, ето е храната. Отлично, така. Къде има... ето Вейдар е лутед обаче. Мисля, че не мога да го ползвам. Всичките ми села са лутед. Просто това е положението. Искам този замък. Искам да превзема този замък най-накрая. Нямам търпение това да се случи. Така, buy supply from the peasants, grain, някаква храна, каквото и да е, просто искам. За да отида и да разбия армиите им. Теварин определено е проблемен, но Правен е моята столица. Опа. Харингот. О, той ще го разцепа. Колко найте има? 5. Колко мен от армс? 45. Значи има силна кавалерия. Но няма стрелци. Има 17 кросбоумена, 4 шарпшутера, няма нищо. Мисля да го разцепя. Мисля така да започнем епизода, подобаващо с голяма битка. Сега задържаме позицията.
Изпращаме стрелците на хълма, примерно ето там. Пехотата изпращаме ето тук на равното. Не, знаете ли какво? Всъщност стрелците искам да са ето тук. Това хълмче ми хареса повече. А пехотата да ме последва. Оши, те ни нападат вече! Чакай. Стрелците, запазете тази позиция. Пехотата... Не, стрелците, запазете ето тази позиция. Стрелците ще ви избият като кучета. Добре, това не е оптимално. Да се бием с такова числово непревъзходство. Но, всъщност, единиците им са много слаби. И адски много бих желал да се бием на ето това равно поле. Затова искам стрелците ми да отидат още назад, ето там. Искам да запазя тази позиция, за да може... Аха, ето е кавалерията им. Така, сега. Пехотата може да напада, за да изколи малумните им стрелци. Аз ще се опитам да направя някакъв демидж на кавалерията им, понеже кавалерията им е страшна и имат много от нея, освен всичко. Поне да им сваля конете или нещо такова. Би било изключително оптимално. О, този му отнеса главата. И този го ковна хубаво. Искам шарпшутерите. Имат съвсем малко шарпшутери. Ако ги избия сега, това означава, че няма да имат най-добрите си четиримата най-добри свои стрелци. О, да, бейби. Точно така. Още една. Ще ви изколя, не ме интересува нищо. Ето, дойде и една пехотинка. Бягате ли вече? Вече искате да дезертирате. И това не ви прави чест. Битката още не е започнала. Вие искахте тази битка повече от мен. Мисля, няма да лъжа, че аз не съм искал или нещо такова. Естествено, че нямам нищо против. А, тези рицарчета ще ги изколя. Не, това не са рицарчета, това са мен атармсове. Те нямат рицари. Те нямат хубава кавалерия. Те нямат нищо. Те имат доброволци, които са изключили в армията и са докарали... Оу! Не ми бийте човека! Уау, убиха човека. Не го убиха, раниха го, но... Можех да му помогна и не успях. Ей, то трябва да го убия. Поне коня. Трябва да го накажа. Добре, сега ще го заколят като куче. Така. О, те нямат нищо. Тази битка приключи. Още шарпшутър или не ги ли избих всички? What? Това не беше ли глава? Как това не беше глава? Този пич хак ли е? Опа, оцелих един от Hired Blade-овете. О, ето ги там бе. Искат да дезертират. Ще дезертирате не съвсем. Чувал съм, че не е хубаво да те стрелят в гърба, защото това значи, че бягаш. Имай тези войни, които имат белези по гърба, не ги уважават много-много. Или поне не са ги уважавали много-много. Как ми дезертираме, пати бях. Нищо, много лесна битка за нас. Добре структурирана, сега ще се бием пак. Този път ще кача стрелците на този хълм ето тук, точно така. А пехотата... долу. И те отново ни нападат. Кеф има колко са оптимистични, че могат да ни чаржнат. Много силни. Много силни сме. Най-вече аз, естествено. Но и войската ми е толкова добра, че просто нищо не е случайно в тези битки. Те дори не са близки. 6 демидж ли? Как ти направих 6 демидж? Ходи, пускай тото, пич. Една матка наскоро беше спечелила 1 милион от държавната лотария, моля. И на теб да ти се усмихна късмета. Абе, кланница да има. Кланница жестока. Просто мармалат. Лютеница. Добра има пехотата за тук. А, изпращам моята да напада. Нещо ти има нужда от нещо такова. О, това конче ще даде фира.
Така. Ти какво искаш? Искаш да умреш ли? Може да се уреди. А, ти умря вече, добре. Тук трябва да помогна на моите хора, има два мена Танаса. О, наше го убиха. Като куче го заплаха. 4-1. Нищо не можеше да направи. Нищо, аз ще отмъстя за него. Ние всички отмъстихме за него. Те са разпръснати. Този рекрут точно в главата. Да си знае, 101 демидж в главата. Е да, спечелихме битката, нямаше какво друго да се случи. Изгубихме 3 души обаче. Ах, Лорд Харингот, отново не успях да те хвана. Поне имат някакви неща, които ще си накупим. А, разпродадем, искам да кажа. Много съм щастлив, че намерих мощен Heavy Charger. Само да преместя кончетата тук за нашата армия после. И мисля, че това са приличните работи. Някой тук има ли, който иска да бъде заклан като куче? Колко ви има в спида? 4.2. Ебе, нашия 2.8, не може да ги гоним. Само ти ли си обсъдил? Аз няма какво да се притеснявам, заправяме, пич. Опа! Това беше грешка. Ето тук може и да ни разбият. Защото... уа! Ще бъде тежка битка. Ами... ще се бием, да. Ще имат много силна кавалерия. Това ли са всички хора, с които разполагаме? Този Battle Advantage. Ние имаме 21, те имат 105. Ами, трябваше да го очаквам. Имам 4 стрелеца. Ще трябва да износя битката, ще бъде много трудно. Battle Advantage, така и не видях колко е, но би трябвало да е... имат 5 пъти числено превъзходство. И страхотна кавалерия, едва ли ще можем да направим нещо тази битка. Се опасявам. И това хич няма да бъде добре, защото аз още като им гледах войските, те имат много силна кавалерия. В смисъл имат примерно 150 мена Тармса. Аз имам добра армия, в смисъл чисти цифри и ще ги разбия. Обаче, когато имат такова превъзходство, а лошите имат толкова много стрелци, в смисъл, в момента в който, ако успеем да променим цифрите, примерно да сме... Да са само 2 пъти повече от нас или 3 пъти повече от нас, тогава вече... ще може да спечелим битката. Но до тогава ще бъде много трудно, имат и добри стрелци и всичко. Така че битката ще бъде много, много трудна. Най-вероятно ще бъда пленен тук. И ще изгубя битката при всяко положение. Освен ако моята пехота не се покаже като някаква феноменална такава, която може да... Техните единици не са толкова добри. Моите единици са по-добри, със сигурност. И в близък бой ще ги разбием. Но всички тези стрелци... бих искал да се бием на този хълм определено. Но... войската им е силна, кавалерията... О, още веднъж искам, коня по лицето. Всеки кон, който успея да убия, е добре. Оп, дойдоха още наши войници. Така казваме на пехотата да напада. Не. Не, fire at will. Пехота. Фак! Добре, какво стана? Fire at will, моля ви. Добре, и сега какво стана? Защо им казах? О, фак, обърках много неща. Кажете ми, че се биете. Добре, биете се. Да. Проблемът е с кавалерията. Кавалерията може да ни разцепи. Обаче, в смисъл, трябва време на моите пехота да скелнат. Имам чувството, че... да влязат в ритъм малко.
Добре, поне ще бият със сигурност. Тази битка не изглежда добре. Не правим достатъчно демидж, за съжаление. Тежка е кавалерията им определено. И... ето, почваме да скилваме. Малко по малко почваме да скилваме. Не почваме да скилваме. Избиват ни като кучета. Имат прекалено голямо числово превъзходство. Много лоша битка. Исках просто да си защитавам замъка, а не да си бия с глупавите им армии. Просто не видях, че са пред мен и сега ще бъда нокаутиран. Изкаран извън боя, което е последното нещо, от което се нуждаехме. А, тая битката свърши! Убили сме 24 души, страхотно. Окей. И сега какво правим? Добре, до кога ще се радвате? Мога да напусна. Добре, и той пак е по-бърз от мен. Пак ли трябва да се бием? Ох. Колко сме сега? 13 на 113. Отлично, да. Ще се опитам да се махна. О, не мога да се махна. Лошо. Трябва да остава 59 души. О, пичо, и това е ужасно. И добре, аз просто ще проведа битката, ще бъда убит и ще ви покажа какво се случва след това. Ами, взехаме за затворник, което е прекрасно просто. Lost due to tax inefficiency, ли? Както и да е. Сега ще ме оберат, ще ми вземат неща от инвентара. Ще се опитат да ми превземат замъка. Mistreated from България, какво? Вау. Не, няма да ви дам кралчето. Мисля, че... трябва да се включа. О, Год, сигурно ни разцепват. Нищо де. Аз съм на пълна кръв сега и... това ли е всичко, с което разполагаме? Ужас. Това не е добре. Но добре, нека да пробваме старата стратегия. Стрелците тук. Пехотата тук. Имаме ли пехота въобще? Пехота... силно казано имаме пехота. Абе, мазало ще бъде и тази битка. Като цяло мазало за нас, естествено. И започнаха да идват лордичите, да. Ами ще пазим редиците и това е. Каквото стане, стане. Нямам какво да губя на този етап. Плахаме като куче много пъти. Така че просто трябва да запази позицията. Нямам друг избор. Трябва да се бия до последно. Ако успеем да удържим известно време стълбата, ще дойдат Хайърд Блейдовете. И те ще свършат нова работа. До тогава просто ще се бия, Хубавото е, че стрелците стрелят тук. А това е много тясно място и стрелците правят супер много демидж. На тясното място. Нямаме пехота вече.
могат да пребият всичко рицарите, много са силни. Тоест мога да се бия, ама не ги ланхитвам. И това, че не ги ланхитвам е проблемно. Ако не е друго, поне битката е супер достойна. И жертвите им са огромни. В сравнение с нашите жертви. Това е битката, която исках да водя, да. Стрелците ни стрелят, което е много хубаво. Няма да предам своите хора никога. Ще държа съвсем сам срещу всички тази стълба в момента. Нещо това е изключително епично. Чувствам се като Гибли. Само дето не съм джудже. Ама съм жена, дето почти си. Продължавам да ги разцепвам. Само че едва ли това ще може да продължи още дълго време. Менатар са доста здрави. Ох, и още рицари с толкова плейтовете. Обаче виждате, стрелците вършат страхотна работа. Просто безспорно на това тясно място, който се появи, поема зверски много демидж от стрелите. Отлични. Щастлив съм, че имам възможността да нареди стрелците си там и да избивам хора тук горе. А това колко експириенс печеля не е истина. Скоро отново ще съм вдигнал 3 лева и ще мога да сложа, мисля, че вече седмата точка на Power Draw. Ох, тук има един рицар, добре. Убиха го. Правим ги. О, това рицар ли е или... Да, рицар. Колко души сме избили? Би трябвало да сме избили много хора. Няма смисъл да се бия с този, стрелците ще го направят. Избили сме 240 души. Сега ще изчакам битката, няма да я скипна, защото ще поема много загуби. Предполагам, че нещата ще бъдат прилично. Надявам се да бъдат прилично. Виждате как започват да отстъпват. Избиват рицарите преди да стигнат до тях. Убийте рицарчето, да. Вау, погледнете рицарите там какво прави. Как се занимава стрелците. О, хардблейдовете започнаха да идват. Битката е наша. Не мога да повярвам, че ще удържим замъка. Просто не мога да повярвам. Това е сюблимно. И така, печо, като свърши битката, ще се видим с вас. Стават от тях още... Оа, много хора. За съжаление обаче май няма да спечелим битката. Така като гледам, останаха само 60 човека от тях, обаче нас ни избиха. Не успяхме да изкараме битката. И сега ще видим какво ще става. Ретритваме от боя. Трябва да се бия сам срещу 150 ли? Join the battle. Окей. Аз съм сам. Срещу всички. Замъкът Теварин няма да падне никога. Замъкът Теварин е мой. Мога ли да ретритна? Мога да. What? Shit. Взеха ми 8000 пари. Charger, Bread, Helmet with Cap. Ааа, изгубихме замъка. Това е супер гадно. Това няма смисъл, което ми казваш. Аз съм затворник в замъка в момента ли? О, това не е добре. Кой искате? 3600, да. И само Катрин е с мен, отлично. Това означава, че нямам никой от хората си. И пичи, както и да го гледам, имам доста работа извън кадър в момента за вършене. Защото трябва най-малкото да се опитам да посъбера хората си.
Аз ще си поиграя няколко часа сега, докато оправя нещата, защото това беше много неприятно, след което с вас ще се видим отново. За вас ще бъде инстант най-вероятно. За мен не точно така. Капичи, подигахме малко левели. И така както забелязваме, имаме сега точки. Power Strike на 7-ми ранг. Не съм сигурен, но Power Draw със сигурност, да. И Iron Flash. Освен това имаме още една точка. И сега имаме 3 точки за цъкане и ако погледнем Tactics, ни казва, че всеки 2 левела на това ability качват Starting Battle Advantage с 1. Тоест, той сега е на 1. Тактиките са на 1. Мога да ги сложа на 4. Което ще вдига нашия Starting Battle Advantage с 2 всеки път. Което означава, че ние ще получаваме по-малко войски, а нашите опоненти ще получават по-малко войски. Точно така. Обаче, ако погледнем, това е party skill. Тоест ние нямаме нужда да го цъкаме сами. Може да накараме някой от нашите хора да го нацъка, което означава, че съвсем спокойно можем да се съсредоточим върху абилитетата, на които ние играем. Trainer, Surgery и First Aid. Wound Treatment. Не, First Aid го нямаме. First Aid го имаше някой от хората, които изгубихме. Така. Следващия ранг ще можем да сложим още един левел на Trainer, което е отлично. Нещото... Какъв е този шум? Сега се замислих. Мисля, че има бъг в играта момент. Мисля, че някакъв звук се беше бъгнал. 255-ти ден. Отлично. Така. Нещо, което исках е да видя гарнизона. Имам страхотна войска в момента, между другото. Много, много наемна кавалерия. Което е прекрасно. Ще направя един турнир, след което ще разбия войските. Ще видим какво е положението. Брех, колко кора в опонент на финала на турнира се пада. Нещо, пребиваме коня и си знае. О, направихме добър демидж. И рип. Рип. Зерина, май немесис. Пазим правен в момента най-бедния град в Калрадия. Нашият единствен град, въпреки това, но това е положението, трудно е да сме във война, правен ще стане, ще разтъвти. Между другото, Велука вече не е най-богатия град, Дюркаба е най-богатия град, избили сме 230 души и въобще не сме много в момента и това е проблем, но мисля, че не мога да стрелям от тук, да, не мога да стрелям, което е проблемно. Най-вероятно ще изгубим битката, нещата въобще не изглеждат добре. Изгубили сме над 100 война. Гарнизона ни е 300 души. Не знам дали ще използваме целия или само част от него, но ето там ни разцепват. И това е много лошо. Най-вероятно тук ще ме видят и ще започнат даже да стрелят по мен. Избих сумати хора, в смисъл избих зверски много хора. Обаче съм на страшно малко кръв, най-вероятно правен ще падне. Ще изгубим последния си град, последната си крепост. Да, изглежда, че вече всичко са техни войни, нямаме повече от нашите. Има ли смисъл да продължавам да стрелям? Едва ли ще мога да ги избия всички? Даже сигурно е, че няма да мога да ги избия всички, те са милиони. Да, автоматично ще тръгнат към мен. Не искам да ретритвам, наистина не искам. Но ще ме убият като куче, в смисъл не, че ще ме убият, но нямаме повече хора. Може би са дошли някакви подкрепления, защото виждаме байкове, трябва да стрелям стрелците им. Това е най-хубавото нещо, което мога да направя. Да им изкривя главите на стрелците. Давай в главата. В главата. Ого, почнаха да стрелят по мен. О, шит. Колко души имаме? Двама. Избили сме 350 души. Не мога да разбера как това е легит.
Просто погледнете колко лордове. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, краля, 9, 10, 11. 11 лорда сме избили плюс краля. И ще изгубим замъка само защото сме поели 2400. Ние имаме 235. Просто няма как да удържим замък. Не е възможно, освен ако не използваме някаква могъща тактика. Примерно да изпрата всички стрелци ето там. Цялата кавалерия ето тук примерно. И аз да седя и да стрелям, но сега сме 14 срещу 113. Да, защо не? Ето ги започват да идват. О, мага, стрелите ми се забиват в бъгави текстури. Защо не мога да го оцеля? Това е малоумно. Значи, да, 25 демидж! А, не. Аз бях на съвсем малко кръв. Аз направих. Еми да, губи ми правен. Да, сега ще избият хората ми като кучета. Поели сме, без аз да се бия, 74 плюс 130 срещу 70. Да, легит. Ами... Да, изгубихме и правен. The Book of Healing, Warhorse, Dreamit, Nomad Ball. Да. Цяло 4 кралства срещу мен. Не съм сигурен дали да не започна играта от начало. Може би съм объркал нещо. Смисъл. Нямам нищо. Дори са ми взели неща от инвентара и така. Взели са ми едната книга, която ми дава бонуси. Към от Wound Treatment. И направо нямам думи. И така, пичуи, аз наистина прецених, че се налага да започна нова игра, тъй като разбрах изключително много по-добре нещата, които исках да разбера от самото начало, и смятам, че вече може да изигра играта по много по-добър начин, отколкото започнах. Както видяхме, всеки епизод, последните 5 епизода се бия с огромни армии. Не се бия с армии, бия се с всички армии на една държава и просто няма как да стане. Затова започвам нова игра. И в следващия епизод ще разберете каква точно е идеята ми. Избрах, че баща ми е бил воин ветеран. Бил съм степно дете. Студент в университета и че просто искам да пътувам. Това са нещата, които избрах, това са статистиките, които получавам, аз ще си направя личице и така нататък. Героят ми този път обаче ще се казва Lady... Къде е? Красена. Готови сме, пичи, всичко е наред. Не забравяйте да харесате клипчето и този път ще изиграем играта по много, много, много по-добър начин, гарантирам.